клиника Aesthetics and Dermatology. Здравейте, приятели на естетичната медицина и козметичната дерматология. В днешния материал ще разкажа за една нова революционна машина, която, ако отворим американските сайтове, присъства почти винаги на първата страница. Защо? Защото е нещо ново. Създава няколко положителни ефекта, като първият това е подмладяване на кожата. И основното, което отличава тази машина от останалите, е борбата с пигментациите. Няма да влизам в подробности да ви разказвам за дължината на вълната, кой е таргета, какъв е биофизичният ефект и механизъм на работа, но с няколко думи ще разкажа какво правим. Почистваме, подготвяме лицето и минаваме, като усещаме едно умерено, търпимо до, бих нарекал, не много приятно боцване. Кожата се зачервява. Зачервяването е в рамките до края на деня. Рядко присъства до другия ден. Какво се случва по време на въздействието? Оцелваме водата в клетката и по този начин я изпаряваме. Тоест, подновяваме повърхностните епидермални клетки и основно тези, които са натоварени с пигмент. Регенерацията е много бърза, защото сме работили на повърхността, вследствие на което се появява нов ред епидермални клетки или рогови клетки, които са лъскави, с много свеж вид и са без пигментация. Освен това, термичното въздействие върху епидермиса довежда до стягане, повдигане и подмладяване на кожата. В комбинация с останали апарати, този уред подмладява и освежава тена на лицето, като също не би трябвало да пропусна и факта, че отваряйки каналчета в клетките, изпарявайки водата, ние имаме достъп, може да внесем допълнителни субстанции. Фирмата производител ни представя и набор от серуми, които имат различна ефикасност, ако доминират пигментациите. Използваме продукти, които потискат синтеза на меланин. Ако искаме да подмладим, внасяме съставки, които стимулират регенерацията и производството на еластин, колаген и регенерират епидермалните клетки. Или пък, ако искаме просто да направим по-лъскава кожата, внасяме серуми богати на хиалурон и аминокиселини. Нека да видим конкретно как работи апарат. Здравейте, аз съм доктор Терзиева и днес ще ви представя апаратът Lace MD, който представлява система, която доставя различни козметични продукти в кожата на дермално ниво. Тулиевия лазер е с дължина на вълната 1927 нанометра, като за разлика от CO2 лазера е не аблативен, а субаблативен, което дава възможност за използването му през целия период на годината, без ограничение в типа кожа и без ограничение в сезонността на извършване на процедурата. Целта е да се създадат микроканалчета в епидермиса, които ни помагат да доставим различни козметични продукти. Най-често използваме триаксамова киселина, витамин С, витамин А и резвератрол, според нуждите на всяка една кожа. Тези микроканалчета се затварят в рамките на 1 час след процедурата. Преди процедурата пациентката е обезболена посредством локална анестезия, която прави процедурата съвсем комфортна. Веднага след процедурата пациентката е с зачервяване на кожата, което изчезва в рамките на 24 часа. А в рамките на една седмица след процедурата кожата се излющва много финно, което е незабележимо за околните. Важно е в този период да се използва слънцезащита, както и кожата да не се излага на слънчева светлина в продължение на 2 седмици. За оптимален резултат препоръчваме процедурата да се извърши в 3 последователни цикъла, с интервал между 2 и 4 седмици между всяка процедура. С помощта на различните накрайници апаратът позволява третирането на различни зони на лицето, тялото, а не на последно място и на скалпа.
И тъй като, както знаете, в нашата клиника работим върху доброто състояние на скалпа и в крайния му стадий, когато е необходимо присаждане на коса, за да подготвим мястото на присаждане, този апарат LaceMD е основно средство за подобряване качеството на кожата. Ние стимулираме неоангиогенезата или простичко казане, стимулираме създаването на нови съдове. Дразнейки луковицата на косама, тя се стимулира за да расте и да стане по-жизнена и по-ефективна в синтеза на косама. Индикациите на приложението на LaceMD са различни, като на първо място това са различни видове пигментации, неравномерност в текстурата на кожата, различни белези от акне, фини линии и дребни бръчки. И пак казвам, не на последно място, в областта на скалпа го прилагаме при различни видове косопатия, андрогенна алопеция. Посредством магнитния ролков накрайник третираме областта на лицето, като процедурата е бърза, в рамките на 7 до 10 минути може да се третира цялото лице. Минимално дискомфортно е от страна на пациента, усещането е много леко боцкане. Благодаря ви, че бяхте с нас и проследихте този материал. Заповядайте за тест. Няма да ви разочароваме, а ще постигнем уникален резултат. До скоро! Клиника Aesthetics and Dermatology.